Здравейте, приятели, и добре дошли в канала на Киберсвят. Днес ще ремонтираме P20 Lite с много важна информация в него. Телефонът е намокрен и след намокренето не работи подсветката на дисплеята. Така, само предварително съм разгубил устройството. Ето, този вид съм го оставил. И сега ще погледнем заедно под микроскопа да видим какво се случва с този телефон. Така. Това е конекторът, който е малко обгорял, както виждате. Така, първо ще пробваме да видим дали въобще се включва този телефон. И с тогава вече ще пристъпим към ремонтата. Така. Да вземем амперметърът, да видим за какво става въпрос. Предварително съм изкарал и още един тестов дисплей. Така. Устройството зарежда с 600 мА, което не е много нормално. Тиснем Power бутона, свети лампата за включване, че зарежда. Но гледам, няма никаква картина на екрана. Като натисна Power бутона, нищо не се случва. Сега дигна. Така. Зарежда с 800. Най-вероятно след малко ще включи, но не виждам никъде никакво осветление, но виждам един филтър счупен за картината, който може да няма и картина, освен осветление на екрана. Така. Вече зарежда с един почти ампер, 100 мА. Ето го. Издаде и звук да се включи. Така, добре. Това е добър знак. Сега ще закачим и другия дисплей, който имаме, за да видим с него дали ще включи, дали ще яде картина, да не би проблема да е от самия дисплей. Така. Пак няма никаква картина, трябваше да изкара знака за зареждане. Подсветката въобще не свети. Така. Ще погледна на микроскопа да видя какво става. Но не, въобще няма никаква картина. Даже спира и да зарежда. Но в момента включен, вибрира. – 600 мА зарежда. Добре, приятели, направо ще пристъпим към ремонтна платката. Ето го пак включи телефонът. но няма нито картина, нито осветление.
Така, това не е проблем. Така, доктор Георги почва с ремонта. Да видим. Отваряме Brunel Schematic. Секунда. Ето го, това е P20 лайта. Така, както виждаме, точно където е обгорялото. Ето тук. И точно беклайтът. Осветлението на дисплея. Така. Мултиметърът е горе в дясния ъгъл, както знаете. Сега ще замерим някои работи. Имаме на диод. Така. Първите 4 пина отдолу. Да видим какво се случва там. Първия имаме OL. Втория имаме 600. На третия имаме 600. На четвъртия имаме 600. Значи проблемът ни е в първия пин. Ето тук. Където имаме OL. Така. И това е нашия проблем. Пин номер 1. Ще прокараме. Тук може да го протъркаме малко. Да видим пистата, дали ще има някакво четене на нея. Сега ще вземе едно ново ножче за скалпела. Така, само да извада ножчето. И ще видим за какво става въпрос. Така. Ето го. Той върви от тук по тази писта, най-вероятно. Само лекочко ще го протъркаме тук да замерим, да видим дали няма контакт. Само внимателно. Така. И сега ще премерим. Да видим за какво става въпрос. Така, да, приятели, имаме четене. Опи, мултиметърът не работи. Що така не работи мултиметърът? Само да видим какво се случва с мултиметъра. Няма го. Само да погледна. Що го няма този мултиметър? Така, появи се. Така. Ето, приятели, имаме четене тук. Така, като замерим от конектора до пина, няма нищо. Добре, значи може самия проблем да е само тук на самия пин. Ще трябва да пуснем една жичка от пинът на конектора до тук.
момента би трябвало да стане работата. Така. Ще нямаме видимост. За момента даже няма да вадим и платката. О, то направо е изгнила цялата писта тук. Добре. Така, ще взимаме една жичка. Първо ще я каладишим, за да може лесно да я запоим към този пин, който нямаме връзка. Ето е нашата жичка. Слагаме малко флюс. Така. И сега ще кладишим. Тя е изолирана и да може да премахнем изолацията. Така. Добавяме и тук флюс. Не се не вижда нищо от този флюс. Така, запои се. Сега ще идем тук на точката, която оголихме. Ето я. Така. И сега ще запоим жицата. За нея трябва да стане работата. Това кабел да не ми се пречка постоянно. Така, готови сме. Така, и сега с мултиметъра ще замерим дали имаме връзка между двете. Ако имаме връзка, половината от работата е свършена. Да, имаме връзка вече. Добре, сега за целта трябва да изчистим конектора от флуса, за да може да стане контакт. Изопропанола е свършил, браво, чудесно. Горещия въздух ще го нагреем лекичко. Може да го чистим по-лесно. Така. Тук вътре има малко, ще е много трудно да го изчистим от конектора, но за момента ще е добре. Колкото да тестваме. Но забелязах, че и на самия конектор на дисплея има проблем. Ето го. Така.
Както виждате, тук всичко обгоряло. Ще трябва и тук леко да се намесим. Тук ще трябва да пуснем още една джемперче. Да спасим евентуално този дисплей, ако работи въобще. Така. Внимателно. Без много да натискаме, ще оголим тази писта тук. Която въобще в момента не е запоена. Ще я няма, тя е изгоряла. Корозията се е разпаднала. И пак ще направим същата процедура с жицата. Слагаме флюс. Така. Секунда, само че имаме клиенти. Съжалявам. Това ще стана за секунда. Видим докъде сме стигнали. Така, ще сложим малко изолир блант да фанем този конектор, този такова. То кабел да ни са мандахерца. Така. Ето го. Значи вие не виждате. Пак не виждате. Да. Сега правим същата процедура, като преди малко на платката. Тук от корозията малко трудно ще го запоим. Така. Оп. Ще трябва да взема пинцетата. Да го държа, за да не се разпоява. Ще резнем жичката внимателно, да не отрежем кабела. Май ще иска още малко. Се запои. Оп. Сега вече е перфектно запоено. Така, приятели, сега ще пробваме да видим какво се случва. Така. Оп. Да видим какво сме сътворили. Така. Пускаме го. Да зарежда. И, чудо! Чудо на чудесата! Искам да го пробваме да видим дали ще има тъч. Значи телефонът няма да се ползва като телефон, а само ще си извади информацията от него, доколкото разбрах. Така, стартираме го. Това видео е специален поздрав за Христо от Пловдив. Ако гледаш, удари по един коментар. Така, стартираме го. Ще закрием екрана само.
Телефонът стартира. Малко бавно тръгва. Това е P20 Lite, между другото. Не знам дали казах. Ами любимия телефон за смяна на стъкло. Смяна на тъчскрин по-скоро. Тоест тъчскрина на стъклото. Много лесно става и бързо. Така. Оп! Даже и тъча му работи. Само секунда, сега ще ви покажа. Ето го. Всичко си бачка. Еми, приятели, това е от нас. Дано сме били полезни и до следващия път. Чао!